Господин председател, колеги, не можем да разглеждаме нещата само като черно и бяло. Да прилагаме или не технологията на УСВ, или да спираме или не топлоелектроцентралите. Технологията за улавяне на въглероден диоксид е прогресивна технология и тя може да се налага в контекста изпълнение на целите на Европейския съюз за развитие на нисковъглеродна икономика. В общ план това е полезен ход и ако страните членки се включат активно, резултатът за Европейския съюз като цяло би бил полезен. Различните нива на развитие на икономиките на страните членки трябва да бъдат отчитани и да се приложат механизми за регулаторни режими, които ще запазят конкурентоспособността на компаниите, инвестиращи в проекти с УСВ. Възвръщането на техните инвестиции е съществен елемент от прилагане на технологията. Трябва да се мисли също за гаранции, така че първите навлизащи електроцентрали с УСВ, които произвеждат базова електроенергия, да не предизвикват отрицателно и неблагоприятно влияние върху цената на потребителите на крайните продукти. Това се отнася за всички продукти, не само за електроенергията. Важно е, разбира се, да се отчетат и другите влияния, не само икономическите и екологични позитиви. Трябва да се имат предвид технологичните предизвикателства, които тази технология носи. Страните членки трябва да имат възможност за технологична адаптация, тъй като имат различни нива на развитие на съществуващите системи. Различни геоложки структури и потенциални места за съхранение на въглероден диоксид се нуждаят от сериозно картотекиране и изследване, за да дадат сигурност и минимизират рисковете, които тази технология носи. Благодаря за вниманието. Herzlichen Dank, Frau Kollegin. Als nächste Rednerin hat für 1 Minute 30 das Wort Frau Muniz. Bitte. Gracias, presidente. Yo quiero expresar mi satisfacción por este informe que, a diferencia de otros que ha habido sobre política energética, es un informe que encara el futuro de la energía.